Здравейте, нещо, което съм станал светъл, аз не съм единствен светъл, всеки обича YouTube, всеки обича клипове, всеки обича музика, всеки обича някакви части, да получавате някакъв достъп, лицензии. То по принцип всичките филми са продадени на части и се прекупват и се препродават, което е нормално. Така е, музиката, филмите, така. Но най-големият проблем е, когато нещо преди 2016 година, Томсън и Алекс са там, не е проблем, аз предното съм коментирал това нещо. Да има хора, които да са инфилтрирани мозъчно, психологически, от икономическа гледна точка, да даш 20 лева на телекоми, на кабел, на сим-карти, чужестранен български, това не е проблем, стига да е законно правилно. Но по никакъв начин не трябва да нагнетявате напрежение. Относно добросъседство, билдинг сграда, бизнес, да измесите бизнеса с общината, с държавата и с смесения тип управление, също иска с хранителния режим спрямо търговските супермаркети, защото по този начин вие по изкуствен начин намаляте либидото за желание на развитие на един човек. Един човек, човека наречено множествено число от... Ще използвам пътта, безопасност нарочно. Над 350 000 софиянци смятат, че искат да живеят спокойно. Покрай пътната безопасност и също и държавата участва и в бизнеса, както и аз, това, което мога да се коментира, не е важно по какъв начин. Важно е, че няма как от Fear Foundation да сте клопка, край. Капло, паднахте всичките блясъчни звезди. Аз съм мога коментирам бизнесмени, които е доста сложно. Но по този начин да се съсипвате по изкуствен начин от мързел, от еманципация за величие и да си мислите, че съм един от някои политици, които по някакъв начин си мислите, че така са държали високомерно, означава, че това е политически проблем в България. От начина, по който го гледам по този начин, това е аквариума. Относно нещо, което аналогично, приключва си казвате за аквариума, аз съм Балхан, така аз съм вътре. Спазвам ли правилника в аквариума на територията на България? Спазвам. Обаче, като има един проблем някъде по изкуствен начин в хаоса, да се заличат следите, няма как бивши военни, бивши от МВР и от правосъдието, точно така, от казармите, точно така, по този начин да правят проблем. Но да вратите интриги с действащи служители на правосъдието, на Министерството на вътрешните работи, на земеделието, на храните, това е много опасно. Но образованието, това е нещо, което е констатирано много пъти, много теми преди 2015-2016 година. Но това е вътрешен проблем. Също никой няма да умре, вие имате страх от невроза, не знаете кога да приключите, да спрете. Относно филмите и музиката, да тече информация спрямо, аз нещо мисля да ми минава през телефона, това се нарича хидрограма директно. Хидрограма, това означава, че сте никакви в канала. Нет, никакви, но обади, никакви не сте. Хидрограма тук от Предатор, да ти мине и плюс друга светлина, да ме пази Господ с ми живи и здрави, вие просто имате страх от това нещо. И в страха, знам, че много хора са месят от наглост, да крадат чуждо знание, но знанието е мое. Това е. Относно начина, по който го коментирам, това не е страшно. Страшно е, вземете едни да се напишете нещо правилно телекомите. Ето, телекомите, А1, Viva.com, Telenor, Bulsat.com, останете към чужестранните телекомите. Това е също. Но това е и отделно, това е все нормално. Но за мен някакво да ми го кажете, защото вие натопявате хората и ги... натопявате хората. И когато ви причам на едни хора по принцип, съжалявам, аз съм рачо реже риба, така. По принцип, аз имам един принцип. Сега сте правили копия, че съм клоник на някакви бивши премиери и бивши екс-премиери и бивши министри, замминистри, назад преди 2015-2011, назад в годините. Но точно, че сте необразовани от 2008 година, това означава, че това трябва да се коментира по принцип, защото като се изнервя ставам такъв, и като ме сравняват с едни хора от СС, че са били лошите от БСП, те са такива, защото ви ставахте като едни деца, които бяхте отгледани,
по правилния образователен начин и с предавате важности в София. Но това, че има пълно с трупове, включително и на близки и познати съм ги погребал дистанционно и лично, това означава, че съм забравяхте. И си така сте така наркомани, всички сте наркомани, друсани, с синия наркотик. Как е в интернет, бе? Аз съм сия 005 от фамилията. Какво ще кажете сега? От МВР как ще ме арестуват, принципно? От военно-медицинска академия как ще ме арестуват, че е смешно? Аз съм добре дошъл в моя свят, в реалния свят, малко да се успокоите. 22 години. Тоест от 98 година няма по-малък. Вие по принцип сте алчни. Какво съм? Надусан? Яко надусан съм. Тото и осветлината бе, човек. И примерно ми дехидрирана кожата. Ай, от козметиката, принципно. Какво ще кажа? А очите ми светят. То тъмно светлината, примерно. Това е. Пил съм 2 кафета. Примерно, 2 кафета, обаче аз с филтър го правя вече. Допълнително сетих, че той не че преди го няма филтър. Допълнителен филтър за всякакъв тип методи за правене на кафе. Филтър за прочистване на кафето. Така, аз сега да ви попитам нещо. Не се ли сега допълнителни филтри от COVID-19? Аз сега как ви хванах? Колко кафе съм изпил? Колко хора... Моята препоръка, но това е преценка на собствениците, както и на инспекторите. Инспекторите много ги обичам. От земеделите храните много ги обичам за филтъра. Но когато преди COVID-19 аз го работех това нещо и съм бил клиент, така. Пак ли ще кажете, че съм агент, бе? Викат, ходите в хранителните магазини, производителите ще ги убиете също за филтърите. Ще убиете родителите, служителите, в кавички работници. Така. Нещо от миналото има ли нещо, което е нормално? Така. Всеки прави преценка, ама аз ще се сетих, също си правя. Ако ще е с, там за краставиците и така филтър ще слагам, нарочно. Ако мислите, че това е клонство и така, да, точно е такива, дето за краставичките и за... Аз съм мъж, бе. Това е. Какво да ви кажа? Това е нормално. Аз трябва така правя моето кафе. Знаете ли какво ми хубаво кафето? Това е, но ако е пренасищане по принцип в организма на кафе, плюс нарочно да правиш проблем шумно енергически, какво правите? Не само къпането. Не само това. Ми пийте минерална вода, повече вода да малката нужда и зъбите. Това е. Това е съвсем нормално. Хуманно. Не е чудовище. Интернета, звяра, от космоса. Дали моето време е дошло, вие сте никой тук в София. Други хора носят отговорност за мене. Господине и госпожо, и вашите деца подрастващи от 1997 и след като продахте. И след като това е политика да бъде продадено международно, защото беше в Нью-Йорк това нещо бизнес, но на наша територия, в България, да заплащате мене и останалите, в Нью-Йорк. Относно, че съм си погребал дистанционно, лично, директно и да ме заплащате с военно-медицинска академия, че е силно до военно, това са пълни глупости. Просто тясно ви е останало устата, че мога да мъртя с преглътък устата. Тясно ви е станало да затворите устите си по принцип. Вие правите психическа граница между ВМА, болностите и Министерството на отбраната. Психически правите ли разликата? Не, нали? А до здравеопазването правите ли психическа дистанция? Не, нали? А до Министерството на образованието? А до вътрешното Министерството правите ли разлика? А Министерството на образованието? Абсурд. Или много било близко Министерството на образованието в президентството? Какво съм лут? Не съм лут за това нещо. Даже е смешно. А Министерството съвет? А бившия партийния дом, там премиерски съвет и министерски съвет, правите ли разлика? Вие не може да правите разлика между стените, ей така стена, ей така бетонна стена, каква е разликата психологически, като за лудницата за лечение, но не на мен да ми давате акъл. Вие изобщо не знаете кой съм и какво ми е знанието. Знанието ми е от интернет и то знание не е да убиеш човека, а да му помогнеш дистанционно.
но не за злоупотреба. Честният начин за злоупотреба, за касателство, посегателство на частна собственост, на частна недвижима собственост в интернет, е наказуема според българската конституция, европейската конституция и извън територията на Европейското икономическо пространство и Европейския съюз. Какво ще кажете? Относно еманципацията за величие, и аз съм бил на част от секунда от това, което ще ми кажете. Но винаги съм имал страхова невроза набито в мозъка ми, че веднага почвам да се връщам ленцата. Масовите канали на наша малка територия като България, единственото ни спасение са родители, които все още са живи, сред живите, и да контролират и себе си, но не да създавате хаос с еманципация за величие, защото това води до масово самоунищожение, до деградация на мозъка, психиката, нервите, по изкуствен начин състаряване на живота и за дървото. Виждате ли въображаемо дърво? Какво виждате? Лудницата виждате? Няма такова нещо. Аз не го и мисля. Така. Относно да, това, че е тясно е станало, това си е проблем на Министерството на вътрешните работи. Но от пътната безопасност, да има изкупителни жертви, включително и мое лице, като настрани, голяма дистанция от Държавна агенция по пътна безопасност, и вие да го отричате това нещо, относно Института по пътна безопасност, това не е моя грижа това нещо. Моя грижа е да помогна дистанционно, да бъде представено светкавечно и да се оправя ситуацията с телекомите. Телекомите не да се убивате помежду си и да въртите интриги между хора, които го знаят, има силове що в мозъка, спрямо кой е луд, кой не е луд. Той е човека, който ви го обяснил, може да го каже това нещо. Но като видите някакъв пример дистанционно, то е направено, че никой не е вечен. Относно разликата, по този начин това не е майтап. Хора, които нямат тясна хронология в силото вещо тук в мозъка, справям да свържи сим карта в мозъка си с телефона, с интернет, поне 5-10 години да говориш сериозно, че това не е майтап, се е превърнало в посмешище за Народното събрание, Европейската конституция, Европейския парламент за малка България. Но същевременно се е превърнало и в проблема за Европейския съюз това нещо и се е констатирало това нещо. Но по друг начин, с освояване на европроекти и еврофондове, да може се тушира този нокдаун, туш да падне това нещо, не съм такъв свърхемоционален мъж, да падне това нещо с положителна захранка на и заместване, и инфилтриране по-точно в 100 на 100 новия проект. Аз така го мисля. 100 на 100 едно, има логика това. 100 на 100 спрямо 27 членка и бившата членка е Великобритания Лондон спрямо връзката ни към Нью-Йорк САЩ. И наобратно към Руската федерация, Русия, Москва и Евразийския съюз. Това означава, че трябва да се рефинансира, да се увеличи финансирането на проекти. По този начин ще се балансира веднага тушира канала в интернет с положителна информация по начин, по който няма как да се засягат и службите. Само пътна безопасност Fear Foundation по начин, по който не знам кой какво е чул, но това се знае. Относно, че назначенията са хора с защото аз като се изнира там чудовище и звяра. Относно, когато някой с добро ти го обясни това нещо, дори министър-председател и бивши министър-председатели заместници, и когато си смесят физиономите начини на държава, които аз съм много надалеч, защото аз съм много надалеч от това нещо, аз лично съм го видял дистанционно това нещо и не е приятно. Най-големият проблем в България, това е пускането на много политически проекти вътре в Народното събрание, пълен хаос. Кога се прави по-равно правителство, нещо, което като по-малък съм го виждал, не трябва да се поставят същите грешки, както преди. Защото това е катастрофа. И тази дума не трябва да бъде употребена. Катастрофа, национална криза, национална сигурност, фрапатни думи. Винаги трябва да се изразява по правилен начин за убеждение. Защото това не е майтап. Когато някой визира някакъв човек, който надалеч съм аз от бивши екс-премьери и
президенти, министри и така, вие веднага влизате в някакъв филм. То трябва и темите да бъдат констатирани по този начин, както и колегите от медиите по този начин да подходят правилно. Но връзките спрямо, няма връзка. Аз някак свържа мозъка с осите на ОНР, но телевизия е така. Нагоре, то долу е така е посоката. По този начин, аз как съм, не съм свързочник. С БНР долу е така. Би с БДВ то малко са наклони клона. Ами с Бояна Филс, то аз станах като плашило. Все още плаши хората и съм излишен на земеделието там на царевицата. То е така. Какво? Пълно си информация. Това са глупости. Са по този начин, като се изразя, на това не са глупости. Съжителството. Кой на кого остава по-малко, 100 години ще живе. Те там си извадете извадките от Варна, от Добрич, от кого какво зависело. Зависело от хора, които управляват град Добрич. Добричка област, точка. Местната власт. Къде е местната власт в град София? И София област. Никъде. Във въздуха, в мъглата. И как го свързвате? С музика. Стига с вашата музика. Правите разлика в канала. В канала, като може да правите разлика, това в КЗП трябва да бъде коментирано това нещо от председателя. Аз как? То е нормално, какви се обръщат към мен и към много хора, като него. Това трябва да бъде коментирано това нещо. Какво дело? Вие гоните собственици, наематели в билдинг сграда и се създава хаос. Не може един да е магарето и повече магарета коне, хибрид коне и после помага да живее, пък другите да са по-така свежички принципно и е така. Се предаваме важности. Погледа ми е на телефона. Съвпадение за от тази страна. И това съм го гледал, по принцип. Всяко нещо. Е така го обяснявам нарочно. Трябва да има контрол в YouTube. Относно каналите да четете да е нота бене, с удивителен. Това са хора от YouTube, създателите от YouTube. Това не е нещо фрапантно лошо. По правилен начин, кондишън, условия. Но не софиянци да въртят интриги, кой е излишен, защото на вас, като не ви е неудобно, ще кажете, че собствени сте партньорите на ОНР и на нова телевизия. Моите партньори кои са? Нью Йорк, кое? Лудницата. Как е там? Тук в София как е? И те ли са излишни собствениците на Евроком? ТВ1, ТВ7, канал 3. БНТ. Твое едно дете. Там, ако съм станал свидетел, мен има интерес. Аз не се бъркам. Държавно, частно. Всеки е станал свидетел на нещо държавно, общинско, частно и аз съм се изразил, че не ми е приятно. Много хора са го написали, аз съм се изнервил. Това ви е какво, ще не убият, ще не разстрелят. И то път е логиката, като падате като една, като са малко ти удобно, но нека ще коментирам едно нещо. От българска страна. Том съм прати оценката. Алекс, сега го убия. Така, възстанови го отново, правилно. Така, отличник е Томсън. Моя робот-служител. Би ме убил с удоволствие. Уби и мене, Алекс. Убил, и тя ме уби. Ето. И Томсън той ме застреля, гледай. И двамата ме убиха. Рафаела я ме застреля. Направо ме разстреля. Ето. Това е. Но това е, това също се го направя на практика. Но това е коментирано с начин, по който трябва да се обяснява многократно. Защото това не е майтап. Защото космическият медиен радио чадър горе, без собствен източник горе, където е продаден, защото е било политика, затова е нормално. Няма връщаме миналото. Винаги напред да може да се тушира това нещо. И когато някой прави нещо навънка, говоря за външна политика, бизнес, държавно. Външна политика, политика и бизнес, частно, политика, вътрешно, външно, трябва да се балансира разликата. Сега ще ви кажа откъде е разликата. Еби, те плата кушки станаха тъмни, щоб и мъглата ги хвана. На която има вятър. Аз ако чакам метеорологичните условия от климатичните условия по-точно да издуха това нещо и по този начин, но се извинявам, то по пътя логиката така. Но ще ви кажа още нещо, на какво съм свидетел.
Аз ако съм с бяла кожа, аз съм с полуисъкнала бяла кожа, то би... То това не е, защото съм в Сахара, принципно. Козметиката, спрямо за бързания начин на живот, спрямо малко по-така, не е фрапантно. Трябва малко да е по-свежо, да се приема по-положителни молекулни храни, които да не са, да не оцветят в тъмно молекулната част на човека. Кожата, тъканта и така, и да се състарява, да изсъхва. Дори слънцето, но това не е нещо фрапантно. Дори хората по този начин трябва сериозно да го коментират и по-възрасти и така. Когато няколко пъти, Томсън, как е цирка тук? Аз съм клоун. Ти клоун ли си? Двамата сме клоун. Така. Само малко по-сериозно. Не? Така. Няма обиш мене. Ти, аз тебе. Така. Така се коментира една тема. По какъв начин? Отрепват се помежду с една-две минути, коментира се защо сте го направили, продължавате. Това е, за може, ако и това не помогне, вече не знам кой ще ви помогне технически. Но това не е да го приемете буквално. Това е за професионалистите, които не са слабил на психика. Това е съвсем сериозно. Това не е артистизъм, за артисти. Вие правите журналисти, артисти, артист къде? Те правили филми, журналисти, така. А гостите кои са? Единият гост е бил професионален режисьор, пък друг е бил актьор, който бил правил клип. А третият е писал текста, така. А друг е бил политик, така. Друг е бил експерт по политически анализ. Друга професия. И то по пътя логика как са водещите принципи, защото вие какво ще кажете? На тези всичко ще вземеш, кой ще вземеш бе човек? С медения въздушен космически български шилд, международния, какво да ви кажа? Ви сега го разбрахте ти нещо. Е, това е самочувствието. Раз, че имаме космически шилд медиен. Но всеки път по различен начин. Но аз винаги решитам да погледнете батковци и какички. И по-малките, средни, мидъл, и по-малките. Защото аз съм с големите, обаче съм с по-малките. А и така, по този начин. Става просто за хора, които са по професионален начин са го направили, но и аз по един професионален начин. Сега само да ви кажа, че ми се родиха бебета и бебетата станаха родители и станаха малките. Това е. Но какво е поколението? За жалост, знаете как е, няма как да на всяки да правиш аквариум, аквариум и така. Това е жив пример за моя аквариум. Хранителна верига. За жалост, като съм завършил професионален технико по ветеринарна медицина, относно, че е гимназия вече, по правилен начин констатирано, само със средно, но това, че ми лаборатория тук е така се е случило, аз не исках, изтървах просто пълната малки бяха по-малко хайвера е имало, ай за под 18 години, по-малко хайвера. Но иначе над 18 години, така, плюс 18 години за не слаба психика, майката и бащата ги изяди или умряха, да е по-лесно. Така, на мен са починали, но по биологичен начин, за жалост, дори филтъра да работи постоянно с водораса и с храна, пак има жертви. Но това са риби. Но с човека, да го правиш това нещо, много се извинявам. Това е което бих коментирал. Относно, че бихте ме убили, ми то по пътя на логиката, всеки иска, по този начин, кой какъв приятел, няма приятели тук. Приятелите ми са рибите. И ако ми кажеш, че той влезеш вътре и не умреш, като останете с рибите, с твоите приятели, ми те са риби, не са хора. Как ще убиеш домашни любимци? Все ночи да убиеш детското на едно дете, на децата, на учениците, на студентите, на домашните любимци. Да отнемеш това нещо. Но относно домашните любимци за покачването на храните, това е защото и домашните любимци станаха жертва, че понякога хората какво правят? Еби какво правят? Вземат си, имаме почва, навсякъде взимат си, по стандартния, значи знаете как е, но при малка нужда там вече е неудобно. Но когато са някои домашни любимци, които не трябва да излизат много често, защото шумметрената вълна да ги изнервя това нещо. Аз мога ви кажа, колкото и да гледам миловидно добро животно, куче, котка, то не е само да мисли да те уби. Котката е кучето, кучето е котката, че кучето буквално колкото и да го гледаш,
Извинявам се, Саш, направя едно нещо, което е съвпадение спрямо един филм. Сега, извинявам се, имаше един филм в 90-те години. Това е Бърчет ми вини, да щупиш оградата, да си доктор, с още една жена, да маркираш там Витуша и да има двама, които има да се разберат помежду си. И така. Какво да ви кажа? Аз поне не съм чупил нищо. Относно положението на тон, е отвратително по изкуствен начин да правите пулсатор с блутот, с телекомите, а телекомите отказа от Столична община и от Министерството на транспорта и съобщенията и информационните хроники. Защо не са направили това нещо? Че не е смешно. Международно. Много хора са станали жертви. И аз съм станал жертва. Но няма да умрем. Просто защо? Това, че си объркал някакъв номер, си го обяснил по ясен начин, защо с извинение не е коментирано правилно, констатирано. Аз знам, че биха ме арестували за това нещо, но аз пред Министерството на транспорта и съобщенията и информационни технологии много пъти съм го коментирал това нещо, но аз не съм го правил с лошо. Защото когато не правиш лошо, правиш добро, понякога правиш добро на злото да ти направи зло. И това е, което бих казал. Но аз да обикалям, като уреждам ти ареста, къв арест ще ми уредиш, като си измислен, бе? С измислените ти акции, с твоите приятели, от пътта безопасност, с фалшивата информация към вътрешно министерство, МВР болницата и Министерство на отбраната към ВМА болницата. Че съм един, какво като съм един? Сега ме ще ме обиш след 5, една, до една година, до 2 години, до 3 години, 4 години, 5 години, 6 години, 7, 8, 9, 10, всичко ще взема, всичко ще ми вземете. Кой ще вземеш, бе, човек? Че ли малко ни отдавна? Не ви ли малко ни отдавна, по принцип? Относ професионализма. Какво вземете? Сега си въртали на една хора, които електричеството спрямо здравословното състояние спредат над гордостта. Това съм казал, че има така и бивши служители и студенти, бивши от университетите. За жалост, тяхното здравословно състояние така се случва. Бивши. Защо така? Ми така се е случвало. Има хора, които са починали, да знаете едно, че много хора пострадаха. И не е смешно. Това, че така се е случвало, вие няма да използвате знанието на старите. И като пияви си, като малки октопочета, медузите, като сте там, дек ни трябва, като паяци, като прилепи, като мравки, като хвърчащи катерици, като скунксове, вече не знам какви, като връбчета, като гълъби, като сколи, като рови ястреби, като хвърчащи акули или детска акула, надуваема акула. Аз не знам как го обясня това нещо. С спасителен пояс. Това не е смешно. Но този като съм казал това нещо ми, то това нещо го разбоява ви устам. Аз какво да кажа? Относно, че трябва да го напишете, трябва да го измислите, трябва да го запушете това нещо. Да кажете, справихме се с проблема, въпреки всичко. Но да използвате нещо от 2015, 2016 и 2014, 2013, аз на кого съм станал свето, ви наистина, просто Господа ни на помощ, никой не го прави това нещо. Нови са моли, не е смешно. Никога. Просто колегите от много надалеч другия сектор, филми, музика, надалеч. Ако съм станал бял, като туп, е така. Но относно, че ви ми казвате, че съм луд, ако искате да вляза в филмовата индустрия или в музикалната индустрия, показах какво мога е сам. Но да го правя това нещо, това е рекет. Бизнес-държавен рекет, от частна гледна точка с навици, настояване на еманципация за величие спрямо насаждане на омраза и кой е по-по-най от 90-те години спрямо някой, че го е направил, но коренно различен е друг човек, пак той съвсем друго нещо се занимава. Но това е съвсем сериозно. Но от един път се държа, правим се на доктори, правим се, че сме експерти по път на безопасност психологически, анализи правим по изкуствен начин,
На военни доктори са правиме, пак не сме такива. После пак са въртят интриги с докторите. С полицейските доктори пак не сме такива, с предаваме важности. Но пак същевременно с докторите, пак частното, а пак и общинството смесен тип, бивши настоящи хаос. И после си предаваме важности. И то като влезеш... То, аз като съм икономист доктор по психология, какво правим? И аз го обяснявам по един начин и аз разчитам на кой да разчитам. Еми, познайте на кой. Като отивам да скупя нещо, аз отивам в различни... Телепортирам се, като пешеходец, като извънземен. Планета Земя малко да ви по-спокойно. Прочвам се биологин. Боли ма главата, просто шумитерната вълна относно системата му оби и сизмобиналгин. Аз съм извънземен. Витамин С за подобряване на имунната система. Относно магнезий, да, т.е. само храната не става това нещо. Прахчета. Обща алерия също, храна също. Но относно да имате професионално, нарцистично, дволично, артистично, егоистично дай сега аз малко ми удобно да кажа хора, които професионално са реализирани вече по 4-5-6 дни. Еми, какво да правим? Аз как съм? Детето. Ми то това, знаете ли, че е много опасно изкуство? Музиката да се превърна в скетчове в YouTube е опасно, защото трябва и здравословното състояние на самите актьори, които участват в скетчови клипове, трябва също и те да наблюдат своето здраве, защото и те имат близки, те имат познати, те имат роднини. И те си пазят здравето и тези хора, които обичат. Но това са друг сектор. Както и канали, които са много добре разпознаваеми международно. Но това е икономически, психически начин на анализ. Но не медицински начин. Не медицина. Медицина настрани. Много настрани. Но относно разликата с мен и с това, което съм казал, също има голяма разлика. Но относно по този начин да се наскачаме, да се наскачаме всяко нещо, да се внушава, че е престъпно, и винаги, когато някой ти го обясни по начин, аз когато на мен са ми давали по-правилно, неизнервяща, показно, неизнервяща, плавно обяснение, аз съм се чувствал като някакво дете, спрямо на една съща възраст или по-малък, или по-голям, той на мен не е ми било лесно. Но това са част от много теми и трябва по правилен начин. Защото по този начин обичат се себе си и любовта, сърцето на българите, общо, ще бъде балансът. Но винаги по този начин. Но когато някой каже, бе, що съм мъчен, няма смисъл, този човек не е човека, който може да ми каже, аз къде съм мъчен, защото нека да го каже, да отиде там, в медиите, там да го каже лично и да видим как ще го изсвърнат с полиция и с охрана. Аз трябва ли? На мен не съм го казвали това нещо. Сега случвало се, човек е леко, като се е изнервил да минава като трамвай, през мене, през... Съвсем символично, ма не нарочно. Става съм след това нещо. Аз поне съм по-плаващ психологически. Но винаги знам, че като правиш добро, правиш голяма нужда, малка нужда, с всякакъв тип разклонение. Това е музикално-филмата спермодална зомбирана мозъчно окото и специалисти инженери, бивши, които сега се занимават с друг тип служителска дейност на трудови отношения, граждански отношения, договор за управление, допълнителна работа, бонус спрямо образованието, това е нормално. Най-доброто нещо за психическо щастие е да не злоупотребявате с взаимно заменяването, кандидат служителска позиция, обслужване на клиенти, продажба на стока и услуги, директно, дистанционно, анализ и за спокойствие, за щастие. Но относно има някакви хора, той не мога да възприема, че всички сме турци, румънци, гърци. Искате да ви го кажа правилно. Той не може да го възприеме, че всички сме турци, гърци, румънци, румънци, гърци, ромци, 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 какво означава ромци? Роми, българи,
То ви като го кажете това нещо, има някакви хора, които буквално по пътя на логиката ще кажат, ми то ни, аз не съм българин. Как ли сте българин, човек? Що имаш лична карта с българско знание? Али Ахмед Салам Мухамедан Мехметов си български гражданин. Щом се казваш Иван Георгиев Иванов, си българин. Какво ти е преното, чирата карта преди 1910 година, първа е преното, така се казал, след това на 1910 година се казваш Иван Георгиев Иванов, или малко по-късно, аз съм нов бе човек. Кой ми обясняваш на мен и нещо? Също и това нещо трябва да се обиди това нещо, защото сега ще ви кажа едно нещо. В САЩ, в Руската федерация, Русия, в Германия, във Франция, в Белгия, Холандия, Италия, Сърбия, Хърватия, Хърватска, Словения, Словакия, Чехия, Полша, Унгария, Виена, Австрия, примерно, Берлин, Германия, Лондон, Великобритания, примерно, Исландия, Шотландия, Канада, Южна Америка, примерно, Саудитска Арабия, Израел, Палестина, ЮАР, Йордания, Кувейт, Иран, дори по-бавно възстановяващи икономики Иран, Ирак, Либия, дори Египет и Турция, мога ви кажа, че това са Сирия, принципно, мога ви кажа, че най-големият проблем, аз като една миниатюрна, нали, някои хора имат различен тип здравословно състояние и когато съм се досъл за нещо, то е защото и аз същам баланса на страни, спрямо баланс някакъв, но всеки носи отговорност, подлъжност. И не е защото аз съм манипулирал, конфронтирал и изнервал ситуация, като се е досъл, защото и там ми е, и във всяка държава има някакви експерти. Те са глупави хората, по принцип. Това е така. Но относно имаме принцип, ви имате принцип първо да нарушавате правилата, после да ги оправите тези правила, после всички си плащаме за правилата и си признаваме всичко, после мрем, защото си противоречим, убиваме себе си и после защо някой бил излишен, защото го е казал по този начин, и бил излишен, пък било прилика спрямо това, което съм казал и заличавам всяко нещо от миналото, защото ми е писано да гледате. Винаги трябва по правилен начин от миналото да констатирате ясно и точно. Но не винаги всяка тема ясно и точно и тема общо. За констатация, размишляване, по този начин, мелодия, гледаш, пускаш нещо прямо мене, без мене, гледаш, почуваш, четеш книги, изобщо не го слушаш, изобщо не ме слушате. Изобщо не ме слушате. Гледаш книга, примерно Томсън Катлин. Текат медии. Аз слушам себе си, принципно гледам. Изобщо не обръщам внимание на себе си. Намолил съм звука по-тихичко. По-тихичко. На себе си го казвам. Пример, това е... Аз съм преподавател по човек. Човек. Човек означава жаргона на студента. Уважаеми дами и господа, аз не съм студент. Аз съм бив студент. Студент преди много години. Уважаеми дами и господа, когато го правя като демонстрация, това е начин, по който да няма злоупотреба. Винаги допринасям към по-големите, мидъл средните на ниво, на нашата територия, извън нашата територия, плюс малките. Но малки медии да не трябва по този начин да... Дори уважаваме Осман Октай. Много се извинявам. И господин Ахмед Оган. Просто ми малко ми неудобно. По правилен начин се извинявам. Много се извинявам. Просто сега не ми е лесно. Аз ми е по-трудничко. Касим дал господин Карадере. Няма да обяснявам още. Господин Местан. Моите уважения, аз не се бъркам във вътрешните структури на политическа партия. Господин Иван Костов, бивши екс-премьер. Господин Мартин Димитров, уважаем господин генерал Атанасов. Господин Ивайло Христов. Надявам се, че не съм бъркал имената. Много известни. Господин Румен Иванов. Господин Иван Иванов по-точно. Прощайте. СДС.
Ами аз не съм бил част от СДС, малко неудобно, но господин уважаем Петър Стоян, сте емблематична фирма, не фирма, а емблематична фигура от СДС. Това, че всеки е различен и ако има някакъв проблем, винаги знаете по какъв начин да се, да не се прави нещо, което приемо Синьо единство, защото Синьо единство, за жалост, проекта се нали, платформата и останаха само нещо от миналото. Но аз мога да коментирам, че аз съм бил част от не точно Синьо единство, но платформата относно това, което е, то това ми е началото. Аз не мога да лъжа. Никой. Поредният член. Но бивш. Бивш, ма това не е нещо лошо. Но като нали, като политическа партия, ГЕРБ, уважаем господин Цветанов, нали, малко по-късно, нали, той тогава беше, когато станах член, не беше вътрешен министър, нали, по този начин да го коментирам това нещо. Както уважаем господин Бойко Борисов, както много известни имена, госпожа уважаем Фандъкова, нали, малко ми едно господин уважаем господин Главчев, уважаем госпожа Караянчева, уважаем нали, много известни имена, които не искам да ги коментирам с нещо лошо. Сега новите, госпожа Корния Нино, която е от БСП, емблематична фигура, госпожа Майя Манолова, която е в настрани от БСП, уважаем господин Добрев, който по спомен е напуснал БСП, единствено на БСП, господин екс-президент господин Георги Първанов, господин Сергей Станишев, господин Сарис Бургоцки, много известни господин Кирил Петков, той е председател на Република България, господин Румен Петков, нали, много известни, много известни, не искам да споменавам всички хора, просто вие ги направихте на не, то доста неудобно, но не искам от лакомия да скачате. Това е като господин Валерий Симеонов, нали, уважаем господин Марешки, уважаем господин Каракачанов, уважаем господин Волен Сидоров. Нали. Нека да не е всяко нещо с отрицание. Това ми е молбата. Това, което мога да коментирам, и знам кого използвате, кои хора използвате срещу мен, подобни хора като мене, но какво ни е удобното? Не трябва да да похабявате нещо, за което това са хора, които имаше нали, ни цветни, пъстри проекти. Неудобното е, че не може да си предвидите гордостта за разликата и когато целите дистанционно, ви убивате човека дистанционно. И като не може да го да промените това нещо, спрямо какво съм казал, престанете да тормозите човека. Хората да тормозите. Защото вие като не мога да разберете от еманципация за величие, никой няма да ви помогне. Но когато не може да ви осъзнава мозъка, че единия е по-слабо спрямо здравето и по-слаб, забравяйте, че аз помня. Защото когато станеш чудовище, звяр, чудовище, не човек, изрод, противен гнусен аз, примерно, и го коментирате по този начин, вие по този начин убивате себе си и хората и насаждате омраза между хората. Когато минете такъв баланс по принцип, за принципа, означава, че не може всеки да отрича всяко нещо и после да продължава по този начин да живе по-малко. Относно кой ще да живе по-малко или повече, мисля, че да здравяте от една свързочна еманципация за величие, че е късно, че не е късно. Вие сте хора, които не заслужавате да бъдете там, където сте по принцип. Относно проектите и развитието на проектите, това са хора, които трябва ясно и точно да ги освояват по правилен начин и да има баланс. Но относно системата на би от IT сектора и от сектора обслужване на клиенти и продажба на стока и услуги, за първо и втори пример, да. Аз също съм бит през цял време, сега в момента гледам да съжителствам по правилен начин, да избягвам всяко изварен разход.
Расо, да кажа, Томсън Алекс, мога да кажа, бата ми робот служителя, примерно 350 лева, примерно 700 лева, 700, 800 лева, по този начин, толкова вода, удобно кружки. Никога не коментирайте толкова евтино, защото и други медии са били обиждани. Откъде идват инвестициите? Ми идват $5, $10, 10 лева, 20 лева, по различен начин. Но това не е свързано, че ще бъдеш много повече от това, което си. Ти разделяш човек, убиваш го дистанционно. Относно да злоупотребявате по този начин, моята молба е, че няма как бизнеса да изнудва държавата, защото държавата ще увеличи веднага данъците и така нататък, защото това е вярно. И същевременно се удря в джоба на човека. Аз го казвам за това нещо, той има причини. Не съм единствен, който го знае това нещо. Но от еманципация за величие да въобще всяко нещо, което е положително баланс, означава, че вие създавате хаос. Хаос означава, че вие сами си противоречите с хаоса в себе си. Не се кажа, че сте убили себе си, просто по изкуствен начин Алло, 112. И сега удобно ли? И по-не е верно, той лудо, че. Какво е там? Как е лудо си там представи? Как е сега? Актьор ли станах? Ема вижте сега, ако го видим, това не е майтап. Е така Томсън. Когато видите това нещо, не е майтап. Сега пада ли ли билото? Така. То ви го превърнете в... Какво да ви кажа? Сега ако си помислихте нещо и това не е вярно. От пълна лудница. И господаря на ефира. Знаете ли, що го казвам? Е, къде свързвате господаря на ефира с пълна лудница с моите медии и радиа? Относно, това е част от лечение. Да спрете да го правите това нещо. Хайде, аз съм чел нещо отпреди. Това е лечение да спрете да го правите това нещо. Затова хората... Как е със лудицата? Стана ли така? Къде ми доктора? Хачето. Как е сега? Станах ли луд? Сам в лудицата ли съм? Еми не е лесно. Така, те в монархията по този начин направят казалудницата. В БСП е така. И в СДС. При патриотите е по този начин. А в ДДС как е? Колко е? Колеги, как сте по принцип? Собствена мили радия, как сте по принцип? Акционерите как сте? А полицията? Какво да кажа? Защо го правят това нещо ми? Но се извинявам, така ли изглеждам? Дело завеждате. Ама, сега ще ви кажа, какво дело би човек? Каква лудница би човек? Относно няма дело. Всичко е нормално. Те и собствениците могат да се облекат по този начин. По правен начин, преподавател мога ви го обясни по този начин. Естествено, това е нормално. Нали? По-нататък няма как да го коментирам това нещо. Но относно това, което се коментира по принцип, винаги го приемате на сериозно. Защото част от тези 40, между 40-та минута и 48-та минута беше несериозно. Сега още 8 минути ще го обяснявам съвсем сериозно. Аквариум относно, че им се родили рибки, това е нормално. Че не са оцелели всички, аз нямам технологията и моите възможности са достигнали да и робочето да ми гледа рибките и така да му се радвам на робочето. Примерно. Но относно, ако си мислите, че се въобразявам, аз нещо казвам това нещо, че виждам някакви фигури от Стар Уорс, така, това са глупости. Само знаете да убите хората. Дарт Вейдър, всичките, които са от страшен филм. Как има засечка ли? Бе, аз ги поръчвам, бе. Как ли? Бе, така, поръчах, че го казах. Страшен филм. Да ми знате, с колко си? Няма смисъл.
Аз няма да го позволя това нещо. Но какво съм обещал, съм го направил. Но толкова господаря на ефира по този начин да продължат, нормално е. Но толкова аз да съм взел някаква констатация, да си ходя с микрофон, да им давам бомбони, или кои са виновните. Те са го направили, защото са се опитали нещо да променят господаря на ефира. Той е ясно съм идеален, ако става дума. Но и от пълна лудница трябва, приятели, трябва да почините малко с каналите. Но относно изключете телевизора, починете си, навирусуете нещо, разходете си, аз така правя. По принцип. Казвам го по начин, защото аз съм преподавател, но не съм с педагогика. Аз съм икономически доктор-психолог. Но не съм медицинско лице. Разберете го. Защото всеки решета на медицинските лица и хора, които са в 911, европейския номер, 112, други номера и така нататък. Относно дали имам сърце ли? Как ще имам сърце? Сърцето аз не си го давам това сърце. Как ще давам това нещо? Това, че на никой не го интересува, това означава, че като влезете в един канал, трябва да имате една точка на стоп-палка. Стоп-палка означава не по изкуствен начин, кой е по-малък, аз съм малък. Има по-малки, които разсъждават като възрастни, аз съм този човек. Има, които са по-малки и имат по същия подобен, различно коренно, дистанционно, различен алергия. Затова му сърбино са. Временно, неврологично. Така, това е обща информация, да ви го обясня. Що го обясня? Нарочно. Дразна себе си. Ето. Нещо, което го коментирам, е нещо, което много хора са го коментирали. И винаги текстовете трябва да са ясно и точно. И коренно различни заглавия. По този начин грабвате окото на човека. Но не аз да вълча. Защото ако аз съм ва научил в iNet канала с положителни заглавия, няколко пъти, но по различен начин, това означава, че има начин да се промени канала. Но то не е само на българска територия, българин, но и чужденци по този начин. Но аз го коментирам това нещо от икономическа гледна точка. Защото понякога и хората, за да изхранят семейство, да издържат себе си, докато са да семейство, живеят по-малко. Но относно да мешите каналите, спрямо военен канал, раб военен канал, картинките, пълен хаос. Когато имате някакъв въпрос, аз нямам въпрос. Слушам всякаква музика. Ма изобщо ме интересува кой бил биш военен, не военен. Биш военен, биш служител на сектор на, нали, на вътрешните работи, нали, полицията, принципно, бивши служители, трябва да се по друг път. Винаги трябва да го затрете правилно, но когато покажете нещо, което нали, трябва да имате някакъв контрол. Завинаги. Но контрол относно аз не се меся, не сливам каналите там, където е музикално-филмовата индустрия. Аз съм направил само нещо, което е било на части. Но относно съм сатурсал, погледнете различното състояние на журналистите. Какво ще кажете? Да, защото ги обиждате. Това е. А гост е също. Относно дали е смешно, дали не е смешно, ти няма как да променяш човека. Визията му. По никакъв начин. Но относно, че не знаете как да комуникирате, аз ме съм критикували много за това нещо. Мене специално средно образование, висше образование, учители, преподаватели, познати. Аз съм правил забележка. А ако си мислите, че някой са препознавали, някой са майтап с мои бивши преподаватели от Софийския университет, Нов български университет, както и останали преподаватели, има една разлика. Разликата е, че е много голяма разлика. При мен е малко по-социално, финансово, икономически, профилно, по-збито и по-корено различен начин.
както не само в София, извън София, както и Европейския съюз. Но по икономически начин да завиждате, че от малък съм казвали нещо, което по-големи са ми го казали това нещо. Казали са ми, винаги се сравняваш с най-големите, когато се сравняваш с най-големите, винаги гледай да спазваш дистанция, да знаеш къде ти е място, къде ни е място. Българи и чужденци, защото съм българин. И винаги да го правиш по... да се опитваш, да го правиш така, така да изглежда, обаче да се знае за разликата. Това е уважението. Благодаря за вниманието. Относно медии, аз съм го коментирал това нещо, защото колкото по-плаващо е, толкова спочва да се затваря на топло, спокойствие. Когато искам да пием едно кафе, един чай, отивам на спокойствие, пием едно кафе, запознаваш се с хубави хора, свежо, различни, млади, възрастни, балансирано, перфектно, но не е по този начин. И такъв е живота. Това, което мога да коментирам. Относно, че винаги желаете да убивате за наследство, по наследство бе човек. Де да пиеш наследство, като ти ще върства за ти нещо. После. Ако живеете бързи, смели и срещни за наследство и после да върстват, то е... Ме някак да мръсто за този нещо. Но по изкуствен начин да дърпате назад човека в цинята спрямо нежеланието, нежеланието спрямо оправданието и спрямо кой какво е отговорност носи, пък се го дразне така човека, аз нямам зависимост. Винаги, когато някой са продосан шоуметър с медиа, винаги има други начини с медиа радиа да има добър доход за България и извън България. По друг начин. Много начин има. Но пак наравно. Равно означава без привилегии. Какво означава привилегия? По пътя на логиката аз нямам никакви привилегии. Защо ли? Защото да нямаш привилегии означава нямам привилегии и не печелям нищо. Но относно какво момиче съм използвал, себе си използвам. Аз съм жена, да ви по-лесно. С брада. По този начин. Топ съм, не мога да се опра. Така. И аз като се ятосвам, мисля, че времето е точно. Томсън, Алекс? Да, другия Томсън. Да. Доброволец, който... Така се е случило. Но доста професионални медии, има медии, които са много строг професионализъм. И когато съм влязъл в различна матрична психологическа ситуация на обяснение, почти един час, това означава, че е нещо, което е икономическа констатация относно политиката за бизнеса по психология и съм доктор, но относно да ме зачитат в БАН, в Министерството на образованието, това е по-заслужено. И когато си покажа CV-то, той преди беше така, те веднага го констатират това нещо, като препоръка. Но аз ще го направя малко по-късно. По-късно, което е нормално. Всичко добро и приятна вечер. Или добро утро в САЩ, в Нью Йорк. Good morning, or good afternoon by New York, USA. Or good evening in here in Bulgaria. By me, journalist Anthony Nalin, by not professional journalist.